Айде. Така че заявявам, че аз, старата година, облагясах владетелката на времето с най-силната си магия, която знам. Времето спря. Новата година няма да дойде. Дядо Коледа няма да раздава подаръци. Старата царомас, единствената, вечната. Ето такава, че къде и че не пиш, 100 години да лежиш, вътъчен при предаяни, не подиш по като камък. Защо си говорила това? Как защо? Как защо? Че аз дори не съм тръгнала от тук, а тя иска да се владее новата година. Ти гледаш или си приказваш? Така ли е, мой бедни слуги? Така ли?
ли аз и аз сте кърли. Айде бе да го ти прибереш тези ябълки. Имаш още работа за вършене. Кърли! Сядайте по това ще. Нищо не става. Майче. Колко ще останеш? Еми пък, случайно си говоря. Айде, стига сега полез едно кофейци да останеш. Абе, всичко стана, много добре ме посрещна, всичко е много добре, гледам сина ми тук седи и си почива, ама нещо едно не мога да разбера. Защо всеки път, когато ме срещаш и ме поздравяваш, ми казваш, независимо дали е сутрин, обед или вечер, добър вечер, мамо. Мамо, аз само като да видя ми причернява пред очите. Аз те няма никакви се да казвам. Не си си изчистила, не си си измила паниците, не си си помела, деца не може да ме родиш. Ами, сина ми го оставя тук излъчваш и го тормозиш. Не те не е срам, а? Какви ли вършиш ти, брат? Аз на твоите години, охо! Ти на моите години 3 мъже вече си била погребала. Какво? Не мога, кой знае какво ще ме зарадва. Вижте ми да му чухолки. Аз така иначе не мога да казвам, така че слушай сега много внимателно. Това, мам, е една сребърна пара. И ти подарявам, защото си да се труден, защото той е единственото хубаво нещо, което се прави в живота си. Чакай да не е фалшива, че тя е малко да не знам. Не е единствената. Аз ще седна, престань. Това, мамо, е игла. Николец. Ти ми си порасте. И си го обдени в иглата да си зашиш. Става да си зашиш. Ти ще ми кажеш, добре, какво да правя? Ще си заши, аз остатък. А ти се какво седиш, бе? Като си тук. Кълчеларка къща. Много винаги заглъхме там. Оставим често цяла къща. И ненавиждаме, това го знам. А как ме срещна само в начало? Стилки, усмивка на уста. Ще кажеш, че за мен мечтал. И аз съм най-добрата на света. Не иска към мен се маси. Аз съм гърба ми. Много ми хвърчат. Презирам номерата ми празни. Така повтарящи се всеки път. Високо ме слушай през очила. Дали ще крием на някъде? Кого? Давно научих номерата. За малко те ми хванаха чарови с телефона. Че като падна ми едно дете, за малко щях да изменя фасона. Добре, че свека при нас дойде. Съвсем да се махна, но се чудя. Дали пък само в този дом ще да така? А може би не, аз съм луда. Че искам да... Бате, лази! Сега ще издавам тайните си мурофет. Ти! Нали си?
вярваш, че съм дявола, а? Не много да ти кажа, що ти как ще ми докажеш? Чуй как сатанински се смее. Как? Че тя жена ми така се смее. Ти имаш уникалния шанс да продадеш душата си за каквото си пожелаеш. Така, и ти какво ще ми предложиш? Чуй, какво ще кажеш за една чисто нова кола? 3000 кубика, кожен салон, лети чакаш. Добра оферта ти казвам, но на моето освен с това има и задна камера за паркиране и бордови компютър. Знаеш се, че няма да ми е толкова тънко, но пък бях длъжен да опитам. Какво ще кажеш за една триетажна вила на Кайманите? Лукс изпълнение. Не, това отпада. На мене трета вила не ми трябва. Аз на тая на Арбана си една хода панална на ривierата въобще не съм стъпил. Добре. Знам какво ти си иска. На всеки мъж му се иска най-красивата жена на света. Дяволски сексапил. Тук е като на Дженнифър Лопес. Като на Памела Андерсън. Усти като на Анджелина Джоли и обаятелна като Емилия Масларова. Че тя жена ми е обаятелна като Емилия Масларова. А знаеш ли каква ми е любовница? Ела да ти я покажа. Виж, ти като Емилия, и като Дженнифър, и като Памела, всичките събрани заедно. Мари! Ами аз не знам друго, какво ти предложи освен пари. Отстъп душата, от мен парите. Мен, кажи за това си. Добре, но искам да ти кажа, че аз доста добре печеля и ми е малко трудно да ти кажа. Нищо от тебе, парите никога не стигат. Кажи, не можеш да му чудиш с никаква сума. Кай? Какво ме направи ти мене, бе? Аз, че съм дявол съм, ама и аз съм на бюджет. Питаш ме, казвам. Чакай, нещо не ми се връзва. Нали си? Иванов! Да? От Латинка 5. Чува се? Четвърти разряд. Не! Аз съм Иванов от Латинка 7 депутат. Ти си голям дявол, бе. Ти си по-голям дявол и от мен. Къде съм тръгнал да ти предлагам пари, коли, вин и жени? Айде де! Ти където си тръгнал с тази турбичка, аз оттам се връщам с тир. Циганка стара пуши своя и си спомня
да ходя по мегленички. Дай ми, тате, малко парички, за да ходя по мегленички. Там има, тате, млади женички с къси колички. Там има, тате, млади женички с къси колички. Мое малко слънчево дете, ти ми даде щастие и сила. Всеки ден и всяка нощ съвсем и се моля Бог да те закриля. Стъкленици тати, крал си клорине, научи ме тати да крадя хубани. Черна кобилка все ми насъня, цяла нощ препуска, как да я ловя. Сине, сине, ти си ангел мой. Сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топли сине майчино сърце, да те обичам и да ти се радвам. Баговец аромат, български ще си живея всеки ден и час. Наши приятели, слушаш ли? Возят с скъпи коли, казва, че нямал съм пари и повтарят за животи. Знам, че можеш без пари, моби коли, моя притъм избери. Ако трябва, ще се спеем, ако трябва, ще заплачем, за надяла да говорим, невъзможно е. Ако трябва, ще се спеем, ако трябва, ще заплачем, за надяла да говорим, невъзможно е. Като слънце блесне зоря и ме озари. По-красива от дъгата, по-красива си. Като кръсти моите вени, те живея. Чувствам как в ритъм бият нашите сърца. Ако трябва, ще се спеем, ако трябва, ще заплачем, за надяла да говорим, невъзможно е. Ако трябва, ще се спеем, ако трябва, ще заплачем, за надяла да говорим.
Нека настъпят по-добри дни в България и за народа ни.